It's gonna get harder from here. We gotta get smarter to make it out alive. Cause we say stop and we say go. И здравейте, потребители на VVOX! Тук съм с... един приятел си Кохали. О, да. Този, който ми направи това... Да, нямам нужда да казваш! Банера, описанието... И тези глупости. Ти какво каза, че ще взимаш? Взимаш когото съм ти оставя. Аре, дай ми меча. Все пак аз съм водещия тук. И да играем мапа на Капитан Герой. Това е мапа на Капитан Герой. И няма торта. Чакай, добре дошъл в втория Adventure Lab на Капитан Hero. Дано ти хареса Adventure мапа. Вземи нещата от честа и играй на Peaceful. Капитан Герой трябваше да кае... Мале... Аре... Играй на Peaceful. Ето от сървъра, да? Така че няма смисъл. Иди върху пясъка. Оуе! Oh, yeah. Да затворим вратичката. И гледай магията. О, добре. Чак! Гледай магията, човек! А! Абе! Лез вътре! Фак! О! Бягай! Бат, имаш един клип, където не можеш да играе. И този клип трябва да е качен в YouTube и после в VBOX. А какво е това, бе? Тук не има табели. Лава, бебрин сигурно, ла. Аз ще... А, тук няма ли. Ара, че аз почвам от една страна, ти от другата. Аз се знам, кога трябва да търсим. Нимай, мога да има някакви духи. А, намерих една врата. А вратата трябва да намерим са и... Чест. О, да. Намерих бутон, спокойно идва. Верли? Да. Къде си? А, ла, ето е насам. Не, наистина не знам, а това го намерих на случайност. Ето. What the fuck? Бате, докато сложа бутона, вратата се отворил. Леко да не ме. А, не, ар да, скача. И как ще скочи, ми кажи. Ох, аз го минах това. Ох. Давай. Звънът ми! Майка ми насрана! Няма да я отговарям. Тън. Ооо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 
Че аз ти беше тъп как ще умра, бе. Аз първо ти да ме сложиш на гаме моде, поне. А? Но аз ти се приготви да сложиш на гаме. Чакай, звънат ми. Добре, мамо, добре, айде. Добре, айде. В такъв момент Майкъл ми... чакай, аз ти казах да се приготвиш. Майкъл. Ах, мамицата му, бе. Аре, се приготвиш ли да ме сложиш на гаме моде и после ще ме телепортираш? Да, чакай, сега в момента снимаш ли? Да. Снимаш, докато говори с майка си, човек. Какво? Казвам ми да... О, минах го. Аз съм професионалист, аре, може да телепортнеш. Че? Предполагам, се сещаш какво трябва да правиш. Тук поне сложили две. Ако пай. Трябва да мерим чест. Явно. Ихе, чакай, човек, аз съм на геймоза. И се чудиш, то купаеш толкова бързо. И да, що чупя камъни. С... А, яйцо! Би трябвало да няма никакъв лак на клипа. Давай. Опа. Тука, сега. О, е! Ама вижте, няма нищо. I don't know. Съм много добър вече. О, фак. Ние сме вторите най-добри в света по джъмп, дами и господа. Ей, то, що не го сложи при шерплейта? О, фърбе! И това, са как трябва да се направи? Да, значи, а, да, трябва да се качиш. О, е! Добре, кажете ми, че не е жалкарско. Трябва да се изчакваме. Добре.
Thompson Group. Deci eu sper să... da. Să trebuie să... Team in a jumper. Oh yeah. A, am încercat, tu e mai neacu după unii, ei, asta, plisă. Ești și destinul de luta. Tine prau, oh? Trebuie să se exuce de se teleportiră. Oh, stine, please. Oho, diamante ni gasti 32 strele, 4 zlatne jalovke. Po praviš? Če su dobe? Da, dobe, da zeki. Sada ćeš sigur spelim še nuku še mi pojim. Evo. Znak si ćeš pa, naravno se upitam na posljednog put. Ja ne zime ništa tamo če ostavite da vi opfujem. To ima 3 kulički samo. Manj sam gzel. Само са гледани у серия с човек. Ама сме добри, нали? Аре, сме. Аз се дете гзех. Чакай се. Ай, дай, аз ще бутна, не. Да, бе, то мое, то сам си го буташ и готово. Добре, бе. Имаме резервно, ето. Бре, бах, то мап. А, върнах се назад! Майко не е! Добре, бе! А, бъга, бе, как се връщам? Кво е това, бе? О, ага! Пак продължавам. Не! А, смотри! Пак ли, бе! И за пак ме буташ напред. Е, сега ще строша количката. О, какъв съм MLG. Сега не знам в коя посока съм. Тук ще използвам твоите умения с бол. Цели прешор плейта и скачай до другия край. Аре, аз стрелям, човек. Аре, ай, дай. Искаш я да се редуваме? Не, ще стрелям, али? А, чакай, верно, че аз имам стрели. Искаш ли нещо там, че имахме диамантен и броня? Да, да, аз нямам броня. Йей! Знаеш колко съм добър? Само гащи ли, човек? Е, само гащи им... А, чакай, ти дам и две ябълки. Злати. Почека. Ехе, нищо не можеш, човек. Чакай, няма търс. Пате, гледай, аз го целвам то. То стрели, че... Аха! Абе, не е ли те да минеш? Па, ти майка, това е как не. А, по-добре да беше... Чакай, ти дам две ябълки. Абе, имаш един, който го мина така и го насраха в газа, аналон. А, чакай, че ми се чуят папагалите, че няма. Си пока ли има такова? Папагали. Уе! Ете. Оху! Нали трябва да има една стрела, която го такова. А, коса, бе. Ай, давай, ми давай! Чакай, дръж, дръж. Фък! То няма как, бе, че. Има как, чакай. Остави го така. Е така, е така. Не става да хода. Стахме, че ще падна. Чакай, сега ще подемонстрираме на хората. Омага, чакай. Нещо стан. Минимизирам и това. А, готово. А какво става пак, бе? Ой, се бъгва. А, като натисна заклякане, бе. Те, добре, аре, отказвам се. Това никакво пада на ненормално. Какво? Какво има са? Браво! Чакай, че се бутнем. Браво, майсте, вдигнем банкет, ако си минал джумп. Е. Сега, какво трябва да си прави тук? Избирай ръчки. Въобщето ми се бъгна. Ааа, ето ли то. Умника на мама. Това е яко е. Изпитание две. Две за нерви. Намери честа с букуци. Оу ееее. В смисъл под букуци. Тук е едните чести са бъгнат само така. Еми, трябва да го щупим, няма как.
Я тут честно с звуком. Как я тебя видел? Какая ты дед? Тут нема ничто тук. А вот че как взехват? И я сам ще да видя какво има. Ако все още си изнервен, просто не знам. Не си изнервен. Обичам ли? А, да, да, с него съм играл мута, със сигурност. Влизай в дату, влизай в дату. Грешка. Да бе, грешка, на... Аз съм пора. Добре. Голям се, че е там. Все пак на момичета като тебе. Игра на нерви 3. Леле, човек, ако знаеш кое има тук е... Чупи пайжината, бе. Не, ара, няма да я чупаш. Оу, е! I'm banana, I'm banana, I'm banana. И не, не е изписано, че не мога да чупим това с вълна. То затова няма меч, сигурно. Ох, чест. Я чакай да бръкна този път аз. Да ви видя какво има. Ари, бъркай, бъркай. Бутонче. Искаш ли малко храна? Не. А, да. О, сега ще излезна след 5 часа от тук. Чакай да щупа тази пъжина тук пред теб, гете. Давай. Оу, oh, е. Yeah. Чакай аз да излезна. А, готово. Не се сетих за изпитание бета. Влизай. We are the champ. Първи, о, изход чест. Един изход, един чест. Пак лабиринт. Е, тук няма нищо. Тук е вратата. Трябва да мерим честа сега. Да, но това е в третото. И в трето, това беше второто. И сега, ако не е тук. Ето го, ето. Не бе, вземи го, човек. Аре, вземи го ти, знам, че има. Там няма 5 стека диаманти случайно. Стека. Оу, е. Предполагам, охо, знаеш... аз знам какво трябва да се прави. И за коня кирка. Има в това, айронова, в печката имаш. Те ли? Да, ето айрон. Давай, давай, добре, бе, добре, бе. Са направи ков. Знам. Чакай, виж, тук има още едно айрон. Добре, служу. Или дай аз да си изкачвам, може ли? Добре. Ето ти една пържала един хляб, да си ксучи. Данки, Шон. Данки. Ние учим немски. О, е. Я, я, вундавър, ба. Сам деп не мога да говоря. Так и минимизирам и майка ти спа. Там така. И да. Аби като сяк... натисна и се е бинало някакво копче, от я знам. Като натисна Shift да е заклякан. О, е, спера. Ти ли ми за айрона? Не. Не, тъпъс. Човек, ти цакатли си, ето, дръж, дръж. Ле-ле. Чакай, че аз някакъв. Искам таратор! Добре, сега по-прошу на начин. Добре, добре, а да. Гео, не мой се. Аз съм професионалист, бе. А имаше някакъв гледах един клип, някакъв се мъчи и тука 20 минути докато разбере какво се прави. А, да кажа, че това е втори сезон на Adventure Abbey. Абе, да, са, фък! Изкачи се нагоре, отстрани някак си. И ти изкачи до мене, до повърхността. Това е втори сезон на Adventure Mapovете, забравя ги да кажа. Това той си кохали, защото бърза. А, да. А, това, човекът се качиш, трябва да... вземиш всичките вода и да им пусиш кофта, защото е нило се кача, смисъл... догоре няма да успея с сода. Ето, свърши мапа. Аре, ти телепортирай се. Искам и я. Добре, значи, какво искаш? Ти пусна кофата ли? Какво искаш? Да. Не, да вземеш водата.
И сега пусни кофта. Бра. Сега трябва да го чакам. Ако си снимал... Добре, аре, да видиш какво толкова интересно има тука, нали? О, аз ще умра, човек. А, не, не, умра. Усе, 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 аре, усе. Идвам! Хи-хи-хи! И да, не знам за компана. Оу, е! О, ще си изпикам на виждите. О, о, да! А бе, човек си га срава, е, бак, гадетис. Хайде, падна, от войната ми. О, да, о, да, харесва ли ти лайната ми? Този клип е предизвичен. Абе... И ето, доволен ли си? Видя ли какво има тук? Че мина в тази... бета версия. А, виж, тук има нещо. Виж. А, да, ти хареса. Уи! О, да, това беше края на епизода. И който го е гледал, ела, разпални се. Да посети профилът ми. Да, бате, разпалваме на... Да... Който е мега мазия. Който ще има линк под описанието на клипа и... Описане? Yes? Не, това и да, и това беше, очаквайте втори епизод. И този клип май няма лак, защото се предназначен от YouTube. Качвам го от YouTube и после в VBOX. Така, да. И довиждане. Да. Чао.